Ты. Да. Тюмиком. Работническата маса, където се изглобяват роботи и различни най-различни хай-тек апаратури. Окей, first things first. Първо да кажа какво смятам да направя днеска и тогава почвам да го правя това нещо днеска. Целта на мероприятието е да вземем един електретен микрофон, да му запоим един хубав екраниран кабел, да му сложим една буксичка, да му направим някаква хубава кутия, опаковка или нещо от този род красивичко да изглежда. Да сложим отгоре едно донапренче, което да убива, нали, вятъра, който се получава от, да речем, като си отворя прозорците или нещо такова, да, да няма вятър, не се чува. И отделно да направим един поп филтър или анти-п филтър, или не знам на български как се нарича, екран против буквичката П, който, нали, пак филтрира вятъра, просто този, който идва от устата ви конкретно. И цялото това нещо да се превърне в един цялостен продукт тип микрофон, който да ползвам по някакъв начин. Дали ще е на стойка, дали ще е чупещо се рамо, дали ще виси от тавана, вече не съм го обмислил, но да, днеска ще направим някакъв вид микрофон за компютър, братче. И отизехме ето това. Тоест не това, глупости прикавам, това, което е, нали, стереожака, както казах, и кабелче, което е екранирано, монокабелче в случая. Сега, вариантите са много, аз имам една лека дилема такава, такива микрофони, които, нали, показах на снимката, имам едно тук, съм го фиксирал, на ето е този кабел. Обаче повече такива микрофони нямам, освен тук в това нещо, което е от микрофона с радиовръзка. И съм на два къла сега дали да изваря от тук този електретен микрофон, защото и с магазините из Търново се разходих, няма такива никъде в наличност. Това, което успях да намеря, са само и такива микрофони, нали, виждате всички са еднакви такива, които съм ги взел. И не че не са хубави, просто тези са много по-хубави. Така че подозирам, че ще сложа един такъв това нещо, пък този по-едричкия ще го направя на микрофона, който ще правим днес. Това, което ще направя, ще изваря този от тук и ще го оставям друг път, няма да го правя сега, защото да не става супер дълго видеото. Между другото, идея е да направим само една хубава стойка, но с гънещо си такова рамо, и това нещо само да се защипва зад протектора, който ще направим, нали, анти-п филтъра, поп-филтъра. И това да си е колата, нали, да си го, да може да го изваждаме и да си го ползваме после за радиовръзката. Но в името на това да направим интересно видео днес, ще направим цялостния процес. Даже ще направим нещо интересно, което интересно нещо е. Ползваме едно кенче от бира или от монстър или от няма значение какво. И ето е тук отдолу, чувствате ли го това дупито, ще го изрежем и ще направим в средата да се намира елементът, който е на електретния микрофон. Това нещо ще действа като пония, която ще събира звука и ще стане малко по-насочен, нали, микрофон срещу нас, да хваща звуците само от устата ни, а не от цялата стая и от улицата, колите и така нататък. Той може да се направи също така и с нещо такова, ако имате празно, примерно, шише от бутилка от спрей или пък да, нещо такова. Имате примерно някой изгорял говорител, може да му използвате хартияния конус, да се направите от някаква чашка, нали, нещо, което да събира звука и да го насочва в центъра, където в центъра ще се намира електретния микрофон. Виж? Ето това направих. Ето тук е микрофона, както ви го описах. Ето. Качето и корпуса са минуса, които са едно до друго, а пък другото е плюса. И това, което е в средата на кабелчето, плюса, което е, нали, вътре в оплетката. Кабела трябва да е оплетен задължително, защото иначе звукът е отвратителен. Живото важи също така и за този микрофон. Ето едно, че генерира радиовръзката шум, ами тества го и само него на компютъра и самия кабел той също генерира шум, така че тя го сменя. Много е мекичък и такъв, нали, оплетен някакъв такъв, смисъл такъв найлонова оплетка, нали, някакъв брандиран такъв кабел. Обаче сам по себе си не е качествен. И това е така, защото вътре е с някакви тънички жички, които едната ни екранира другата изобщо. Правим от тук нататък. Това нещо го тествам, нали, работи. И тази част съм я оставил така, нали, неизолирана, за да може да бъде лесна за разпояване и запояване, защото не съм сигурен колко път ще го разпоя запоя този микрофон. Ще взема ето тези капечки и, както казах, ще използваме дъното на това, това нещо, като ще направим... Ще го направя, ще ви покажа някакво да го разказвам предварително. Срязах го, нали, първо идиотски го срязах с нож, после с ножичка внимателно го оформих, да има, нали, еднакви разстояния. И тази капачка, другата, която е между другото от спрей Космос, матов спрей, повечето две деца драскали или пък деца са искали просто да си приписват джанците, знаят за какво става въпрос. И тези две неща, по някакво чудо на природата, представете си, влизат едно в друго. Ще мога да направя с на ръка. Айде, даже не насочвам камерата на правилното място.
Хайде, влизай. That's what she said. И това нещо влиза, както ще не в други. Само, че е излишно дебело и него ще го срежа да стане по-плитко такова. Това ще бъде нещо като задната част с капачката на микрофона, пък тук ще сложим вътре самият микрофон, ще направя една дупка. Като тази дупка няма да е дупче с дрелката, ще я пробия с... Всъщност мога да направя една малка дупка с дрелката, но после ще я разрежа и ще стане, нали, на 4 парчета, които ще станат като клин навътре, в които ще сложим тези че. И това ще стои в средата, като е тук, където се мира кичето черното, ще бъде на нивото на, нали, метала. И ще се получи едно много яко такова. Сега той може между другото да го поисти черно, може да го минете с паста и с... Аз имам такава паста на гравьорската машинка, мога да направя да стане като никелирано лъскаво като гледало. Обаче, да знаят преди няма да сложим някакъв до напред. Всъщност аз го правя в момента, в процеса на правене го мисля какво ще направя. Вече ако някой се чуди дали имам предварително план за тези епизоди, много рядко се случва да имам предварително някакъв план. Имам някаква бегла представа, но ето сега го правя в процес на колата. Даже съм изненадан, че тия капачки една в друга влезнаха. Просто аз очаквах да са някакви такива, да са допрати да ги залепя с силикон, обаче тук си влезна като дома си направо. Така че ако случайно го знаете, монстър, кенче и капачка от такова, космос лак, правят това. Така, ето докъде стигнахме. Ето и това са двете. Това го скъсихме с гравьорската машинка, защото е най-бързо. Пробях с ножица да го срежа, но почна да се пука, защото пластмасата не е чак толкова гъвкава, колкото си мислих. И ето е тук някъде я спука, къде беше. Ето и това малко не трябваше да се случва. Така, а пък това нещо. Първо пробих една дупка с пиронче, нали, сложих един пирон, дрън един пъсчука да се проби. После с макетния нож, ето е така, нали, леки прорези надолу, завъртам, надолу. И се получи, ето е тази дупка, която е с тези стърчулки, се едно, нали, си го застрелил това с пистолет. Ако имате пистолет, застреляйте си го направо директно, може би ще се получи. Да, това трябва да се получи, защото. Казах, ето е този микрофон, примете. И като го стиснем и го залепим, ставяте. Виждате ли, само трябва да го нивелираме, да е равничък, нали, за да може да се получава този, как да го наречем, завихрещ се момент на събиране на звука. Сега, другото, което е, смятам това нещо да го полирам, за да стане красиво shiny new. Тук имаме малко боя, която ще ошкурим по един начин, сега ще ви покажа как. Жуто няма да излезе да го направя това преди да пробия тази голямата дупка, но сега ще ми е малко по-трудно, но пак ще стане. И това нещо смятам, по принцип мога да бъде залепено, може едно голямо тиксо да сложите или пък примерно фолио черно да го залепите да стои цяло, ако няма да го отварите никога повече, това разреш ли. Аз смятам да сложа примерно 3, нали, на Mercedes DCVK посока, 3 нарезни малки болчета, ще имам къде ще намеря някакви, може да са примерно от касетка, защото те са такива малки, са нарезни на касетки, както ги знаете. За аудиокасетки говорим, не говорим за касетки, за такива, нарещай ги за компоти и доматията. Но това не ви засяга вас. Да. Преминавам и към излъскването на нещо, за да мога да се получи интересно. Това нещо го монтирах ето така, с етуи, този тапанарски начин. За да мога сега това нещо да го сложа на гравьорската машинка и докато се върти и разрежли, да пиле отстрани тук това да падне боята. И тук виж съм сложил и пастата да го полирам така в една посока да стане шайни. Да, между другото не ви го препоръчвам да го правите на високи обороти, защото може да ви изчупи главата, лицето, краката, да си срежете очите. Гледайте като го направите така да е центрирано, да не са, нали, съклати. И както видам е доста криво, но това е нормално. Всичко е точно. Пускаме го на първа степен. Да. И почваме да пием. Да. Ми, още малко и сме готови. Страшно опасно е това, не бъде. Страшно. И тук мога да се срежа си като пичи. Не знаете как човек много лесно мога да се нареже на ръба на консервена кутия. Ам докато се върти на ротор, още по-бързо става. Не, взема да го дошкуря на ръка, защото все пак като е криво, колкото ли го пиля, няма да достигне до боята. И знаете ли какво стана? Реших да го изсам черно, защото да, така е много по-човешко. В смисъл такъв, реших да бойдисвам един ръб черен на мястото на боята, която изкурих, защото колкото и да съм перфектен в рязането си на ръка с ножичка, разбираш ли, съм го рязал на струк и, нали, отничих с хартино тиксо, черен спрей и стана перфектен ръб. Тази паста, част от гравьорската ми машинка и мисля, че е засъхнала. Да. В принцип с тази паста се прави това нещо да става лъскаво, но тази паста е станала на камък. Да. Капнах малко куруселин вътре и го разтаковах и
Че ли малко ще ми даде да намажем? Я ще да се сетя, че ще засъхне тази паста. Защо забравих за нея изобщо съществува? Лим съм злестер. Така. И... Видим се какво стана. И може да се каже, че се лъсва, обаче имам чувството, че не го правя както трябва. Еми, пичи и пички, ако пастата не беше изсъхнала, ще стане много по-добре, но поне изтрихме баркода да не се вижда, така че това е положението, да не изпадам в някакви такива едни грандиозни, нали ще кажеш, че ще взем Нобелова награда за микрофон. Това е положението. Сега преминаваме към следващия етап, който е да направим така и да му сложа 3 или 4 болчета, за да има болчета. Като предполагам, към тези 4 болчета ще вържа ето така 4 пружинки, които ще се опънати в един по-голям ринг, като ретро микрофоните. Нали се сещате? Окей. Както виждате, измислих го в процес на работа. Ха-ха-ха-ха! Така, сега. Пробихме предварително 4 ръбчици отвътре навън, защото отвън навътре ще надирем боята, която току-що направихме. Даже би било хубаво да направим боята на края, нали? Както казах няколко пъти, мисля докато работя и работя докато мисля. И тук са, тук не знам дали се вижда, съм отделил болчетата за касетката. И сега можем да заработим дупчиците за болчетата. Ниже, ти аз пък не може да намеря други. Трябва са с остър връх, тези не са, зато и заработвам дупчицата предварително. И... Трябва сега всичко да смени от първият път. Обаче като знам късмета, най-накрая ли бих един стана от първият път. Да, стига бе, не може да бъде, стана от първият път. Завинтим сега други с 4, ще направо не мога повярвам. Тя отверка няма магнетизъм, би била хубаво да има. Това са моментите, в които ногтите изобщо не ми помагат. Но пък трябва да свиря на китара, ако да правиш. Да ги отрежа сега заради едното видео, но утре на кош свиря. Антай. Това е кутийката за нашия микрофон. Сега, ще видим как ще правим вътрешния, т.е. външния ринг, на който ще се вържат въженцата и ще стои това нещо като ретро микрофон. И съответно това стои, как ще го мислим. Окей, докъде стигнахме сега? И направихме това, като не можах да го изкуря хубаво, но няма никакво значение. И сега трябва да измислим отвътре как ще стои микрофона, как ще го залепим, как ще се държи кабела така, че не се изплъзва. Дали ще го извадя през тази дупка, дали ще направя долу още една и тази ще запуша, ще помислим по въпроса. Но за сега ще направим така, че да пробваме този микрофон дали работи. Какъв би трябвало, нали, направихме вчера това нещо, но би трябвало да работи, но тук виж по някаква причина не работи, трябва да го тестваме. Чуло ми се, например, да купя кабел от магазина и той да е накъсан на през 15 см. Беше много отдавна. Кабела беше вътре накъсан на през 15 см и нищо друго не мога да направиш този кабел, освен да го използваш за въженция, се завържиш при някакъв колет или нещо такова. Тъй, сега ще извадя кабела за микрофона и предполагам видеото ще прекъсне. И сега би трябвало да се чуваме. Ало! Чувате ли го това? Затова имам и нужда от антипоп филтър. Защото като говоря и всичките въздухообразни неща от устата ми се улавят от микрофона. Окей, това е микрофона, разпоих го и както виждате вътре съм го първо стегнал към тези металните старачулки с една тел, която където я стегнах я и калайдисах, за да не се разплита, после сложих малко моментно липидо и сода, за да го фиксирам, след което го намазах с силиконец, за да мога да се оплътни хубаво, да ни влиза и за никъде звук, шум и да ни тропа в ламарината самият микрофон. Силикона като цяло е излишен, но така да оплътним хубаво. Мисля, че от естетическа гледна точка така е по-добре. Так, тук се случват следните неща. На този кабел, на другия край, направихме следното нещо на капа.
пачката. Значи първо я минах с черен спрей и я лакирах после с лак, за да може, нали, аз съм я ползвал за разни бои да бъркам вътре в нето си лечи, да изглежда чисто от отвън. И тук от парче паркет, между това от ламиниран паркет, изрязах такава скоба, с две дупчици заработих и с два болта правихме така, че да стиснем кабела да не мърда, защото, нали, не се скърти от спойките. Също така сложих тук такава пружинка от едно, друга такава букса имах като тази, нали, стереожака, но да може да се получи такова, нали, и лека полека почва да стане такъв много интересен и приятен ретро микрофон, който нямам търпение да го завърша и да го ползвам. Също така от стягането тук се получи една кривотия, но както и да е. Впоследствие смятам да разпечатам тук един стикер, да напиша, нали, Небосклон Studio 2000 Turbo Giga Ultra. Да, но да видим до там да стигнем, защото това е черешката на тортата. Другото, което смятам да направя сега, е отвътре да облепя с фолио. Това кухненско фолио става, защото то е електропроводимо. Аз именно, което е с стикерче. Над страна продава се в Practicar. Не помня всъщност откъде го взех. Да, това е защото тук, нали, като заголваме и запояваме, се пак се откриват леко кабелите и можем да вкараме външен сигнал без да искаме, за такъв нарушаваме леко екранировката, което е много, много малко и финно нарушаване, но все пак, нали, тръгнали сме да сме перфектни, прецизни и така нататък, така че ще го направим. Така, сега, ето, как изглежда работата. Това лепкавото фолио, това е, нали, алуминиево фолио с лепкава страна, като ваденка. И етажното при това нещо, ако ще го използваме за това, което го ползваме в случая, е да знаем, че лепкавата страна не е електропроводима и затова ако ще лепим на парчета вътре, нали, защото на едно цяло парче няма как да залепиш този огромния крив цилиндричен обем, ако ще лепим на парчета, трябва да направим така, че единия край да го подгъним леко, за да може да се допира към долната страна на алуминиевата част, така че да се допират всички парчета и заедно да правят един цял щит. Иначе ако ги налепим просто едно върху друго, ще стане така, че ще имаме много парчета, които едно към друго не са свързани електрически и не правим екран, просто сме го разкрасили отвътре да е лъскаво. Също така хванах една тел, която, както виждате, е спираловидно залепена под едната лепенка. Зад такъв те са две фолия едно върху друго. Целта е тази жица да можем да я запоим към масата, за да може, нали, тази маса да е маса към масата на масата на масата на лебеда. Също така, сега ще направим експеримент. Един екскремент ще направим. Да видим дали съм вързал всичко както трябва. Камера дали ще са катурни, ако е наклони още малко, няма са катурни. Тя ме обича, добре. И аз се обичам. Значи първо ще тествам различни точки. Ето и да бутна, имам екран. Добре съм се справил. Добре. А жицата? Да, и жицата работи. А ти? И туди. Това е също много важно. Имаме екран и тук. Значи, като цяло, вече сме го капсуловали това нещо, ама урголишката. Кажем, ето е, микрофона сам по себе се също е допрян към металната част на това нещо. Така че е изцяло затворено в така нареченият Фарадеев щит. Надявам се да използвам израза правилно. Не баш Фарадеев кафезде, но в подобния дух на нещата. И всякакви такива външни вълнения го вълнуват. Няма да го вълнуват вече този микрофон. И да. Сега пак ще върна обратно тия неща, защото, нали, ги махнах за да облепя. И нещо ще го запоим към кабела, който влиза тук. И можем да почнем да мислим за стойката. И ето това е резултата. Както виждате, жицата е вързана към масата на тази на кабела. И това ще го вържим сега към микрофона и можем да го затворим. Да. Ето го, затворен. И кажи ли, че микрофона е готов. Сега от тук, това, което ще правим от тук нататък е да го разкрасяваме, да му направим стойка, да му сложим, нали, да му сложим антипоп филтър и разни такива, нали, шукарите четини. Как изглеждам? Това е микрофона. Реално, ако на вас не се занимава с щуроти, може да направите само това, което ви показах, нали, с връзката на микрофона, без тази цялата кутия и всичкото това. И просто да го забиете, нали, едно такова нещо да се получи. И сте готови. Реално мога да забити в един голям донапрен или пък в един стар чорап. Или пък да го обгърнете с памук и с пет ластика да го усучите, така че да не да ни падне памука. И сте готови, имате качествен микрофон. Обаче ако ще седите да говорите, нали, не е удобно да го държите. Трябва да има някаква стойка или нещо такова. Но това, което правим в днешното видео е, нали, taking it to the max. И правим някакъв винтидж ретро, защото аз таки рафи обичам ретро винтидж. Микрофон, който прилича на телефонна слушалка, но всъщност е хай-фай микрофон. Така, сега няма да взе да го тестваме отново, да видим личко наред. Би трябвало да е всичко точно. Ало, ало. Нямам нужда вече от тази слушалка, махнах я. Ми спрях видеото, за да се уверя, че микрофона работи. Както виждате, като говоря срещу него,
Все още чува това, защото нямаме реално никакво покритие. Самият микрофон се вижда и. Както виждате, като говоря срещу него, не е като да говоря, нали, зад него, има разлика в звука, хиждане. Като вързане към телефонът ми с този тип преход, никак случайно се чуете какъв е начинът на свързване. Директна връзка, да, без никаква постпродукция. Сега, като се замисля, няма да излезе да го отворя и да му сложа вътре в кухината един донапрен или някакъв памук или нещо от този рок, вата, примерно, плат. За да може самата кутия сама по себе си да ни кънти като ненормално. Защото това е все едно една малка тонколонка, която също може да улови някакви вибрации и раоси от стаята, от навънка, като се движат тирови и разни, примерно субуфери, като бъдат пуснати и това, това. Така че да, сега ще го отворя, пак ще го напълня донапрен, но от тук нататък сме готови и можем да преминем към стойката. Донапрена, донапрена вече е донапренест. Сега само ще направим един последен тест, че забравих маса. Всичко е... Всъщност не маса, не екран. Всичко е екранирано, перфектно и е кекс. Това много затварям. И сега си мисля дали да не му сложа други болчета, такива някакви по-сериозни. Така, ето го вече затворен с големи болчета и би трябвало вече всичко да е перфектно, поне според моите разбирания. Сложих по-големи болтове, защото нали, малките превъртяха, защото го отворих и затворих 15 пъти и големите все пак са си по-здрави и да не говорим, че смятам сега да сложа едни пружини и не работи да го направя като истински ретро микрофон. И ако тези малки болчета не държат, трябва да държат, просто няма на къде. Тъй, минаваме към стойката. Сега, общо взето, начин е за правене на стойки колкото искаш. Генералната ми идея беше да забия една пръчка като тази, която съм я от практикер, да я забия в една стойка, която стойка да я направя от някаква примерно дървена плоскост, която да е достатъчно тежка, така че да не са кандилка микрофона, а пък поп-филтъра да го направя от нещо такова гънещо се. Това е светодиод с USB захранване, което е пълен буклук. И го имам това нещо от 100 години в кашона. И това е парче от PVC тръбара, която мислех да направя. Сега да направя поп-филтъра от една тел, която да огъна, примерно, по формата на един цилиндър. И нали, върху тази тел после да опъна един плат. Нали, може и така с парче от PVC тръба, това е мисля, че от канал за мръсната вода. Върху него ще опъна плата и ще фиксирам тук с един болт, нали, към тази част. Тя ще грезна за гослайфа просто директно, за да не се занимавам с пръстоти. И ще се получи нещо и такова, нали, разбирате, което се гъни според... Да, мислех да го направя с тел, обаче после реших да пробвам с тръба. После отказах от тръбата. Проблема с тази PVC тръба ми беше всъщност, че я срязах на ръка с ножовката, защото нямам с кого друго да я срежа, нямам такива професионални инструменти за рязане на PVC тръби от Кинев. И да, стана крива и си казах, абе, ай ще го направя все пак от тело. Обаче в този момент нали Сашо ми дойде на гости и вика, аз ще я изпиля. Не знам как ще я изпилиш, бе, човек. Голямо пиленница чака. Той не, даже ще ти я изпилял камъка. И... Това ще имам изкърпен зараза, нали знаеш? Я изпилил камъка. Бери си, Саше, ще използвам тръбата, добре. Да, като цяло и сега ще го направя по този начин, защото да не му хабим флинстонския труд, който беше, който хвърли току-що. Стойката ще направя един пръстен такъв подобен на този, само че с по-голям радиус от самия микрофон, за да може да бъде като, нали, съсещате като какво. Ето и така ще се държи с микрофон, нали, с пружинки към един външен пръстен, а пък този външен пръстен вече ще се държи така на две оси, да се клати така нагоре и надолу, за да може да си го, нали, насочвам срещу устата. Като мога и това нещо, понеже е прекалено дълго, да го срежа на две и да направя, нали, едното да е поп-филтъра, пък другото да е самия микрофон, или пък да го направя от дърво и да бъде с нещо като шарнир в основата. Или пък изобщо да няма шарнир, защото нали, това е, че се накланя достатъчно да се насочи срещу устата ви както трябва. Да, това всичкото, което в момента говоря, е процесът на мислене, моят мисловен процес. Трябва сме чести си, още не мога да реша на 100% какво ще правя. Едната ми идея е да взема една дъска като е тази и нали, с един маркер да... Сега с лявата ръка ще рисувам колко съм добър. Да изрежа примерно някаква, ето е така, не мога. Сменям с дясната, не става. Направя примерно едно такова, е така. Зобли гълчета. С бизие, курви. Разбирате ли? И нали, тук е така да го зобля пак и да стане някаква стойка, на която и тук в средата ще забием нали, микрофона, а пък тук ще има втора дупка за антипоп филтъра, която ще може да се завива и развива, или пък се надява просто в дупката, няма никакво значение. Това нещо мога да направим някакво красиво, примерно с нали, такова, да срежа примерно по ръба, да има някакво красиво, да е интересно, или пък, пък е това нещо като го срежа и да го направя чисто черно, да го изкоря гладко и да сложа ето е такова, така лайсна отстрани, да бъде нали, някакво шайни.
Нали, отново, мисловният ми процес в момента си споделям. Явно не съм измислил какво ще правя. Това, което мен вече в случая ме тормози е, че почна да става преклено интересно и ретро и винтидж. И почвам да не искам да го правя как да е. И почвам да чуя как го направя така, че да стане стилно. Защото попаднах в капана на моята собствена креативност. Даже... Are you thinking what I'm thinking? Тази лампа се изкорубва се и маха се, ето е това тяло тук отгоре, което е, нали, самата лампа. И остава само стойката с е това гънището се нещо, на което навърха ще монтирам самият микрофон. Даже, така както гледам, можеше да използвам просто самата глава на това нещо, вместо да правя и това. Вече съм го направил, така че... какво да правя, какво да правя? А пък ми хареса идеята да направя стойка с дървени лайсни, нали, така някакво по... арт ново, по арт деко, по... аз не знам какъв стил. Почнах да се объркам вече в собствените си дизайнерски мисли. Затова ви поздравявам с ето и този кадър. Хората ми викат прави туи, пък аз предстои ми правя туи, разбираш. Време на време туи. Мога е това нещо да го развия всъщност от основата му, тази стойка да не ползвам кръглата, въпреки че доста си отива с нещото си. И да направя дървената стойка, просто да го завинтя това нещо, защото това е с резба. Доколкото си спомням, аз тия лампи ги имам от... О, Боже Господи, имам ги от 15 години, сигурно купих ги от един немски магазин. Идеята беше, нали, на всяка тонколона да има светлина в студиото ми, което локацията му се промени 200 пъти, но да. И като цяло не са особено красиви и някакви такива такова, но пък като за микрофон стойка е перфектно. Какво да направя? Хайде, докато си умисля... докато си уплътнявам, опреснявам мисловният процес, да видим тази лампа. Представя ли ми какво ще прави, разбираш ли? Ще записа ли висше образование, ще продължава ли, ще работи ли, какво ще прави? Лори-лори-да. Километър резба. Така... Да, тук е със самонатягащо се такова... Тери, не самонатягащо се, ами натягащо се. Нещо си. А пък... тук има гума долу. Не са плъзга от маста. Супер. И извадихме тази част и я сглобихме обратно, така че нали да мога ползвам това нещо за нещо друго някой път. Ти остана само залепенката да я върна обратно. Много трудно падна между другото, защото е стойно залепващо се тиксо, разрешли. Решили да го залепят китайците. И да, кабелът минаваше от и тука. Нали, и заши от горния край. Махна го, като смятам сега да разпоя примерно буксата, защото другото много по-така ми омръзна да го разглобявам и да прекарам кабела от тук измина. И да, като смятам, използвам ето и това нещо, като е такова, сложа ето и така, и ще пробия дъното, тази кутийка от кит, нали, за кола, и капачката няма да я ползвам, можех ние да използвам за поп-филтър, да. Но ще го сложа така, вътре ще сложа самият микрофон, като ще си помисля това нещо, дали ще го направя по-плитко, да е, защото е пеклено много като барабан, дебело. Просто по-тясно да го направя. Като ще го срежа и така, и просто ще го съединя. И после всичкото го бисвам черно, и така, сега момент да взем микрофона. И като радио се добре, ще има разстояние вътре за пружинките. Като дебелина наистина е излишно много. Ще го направя горе-долу да е дебело, колкото едо и тук ще го срежа. Но ще го срежа по средата една линия, за да може и тази, нали, сгънатата част и тази сгъната част да останат, защото те предават здравост на ламарината, ако е само ламарината, ще се сгъни от напрежението на пружинките. Такимите ни инженерни работи. Другото, което е, отидах до железарията и взех тези неща. Това взех, това са машинни болтове, с и болтове към тях такива, дето, и перчати такива, гайчици. Перчати болтове, да. Отново ще объркам думите и тези неща ще ги използвам за следното нещо. Когато това нещо бъде монтирано тук и на този микрофон има пръстен с пружини, нали, който е фанат към това нещо, това нещо ще бъде хванато ето така отстрани и тези неща да може да се върти по уста, както казахме. Като с тези перчати гайки ще можем да го стигнем, за да спре да се върти по уста си. Да, обясних го, айде да почвам да го правя. Лакирах го, сега го чакам да изсъхне, даже малко ми свърши спрея, не може да го лакирам равномерно. Но, whatever, си купя след малко. Да, така както сме тръгнали да правим тази лампа за микрофон стойка, мина през закъла, че не е изключено да се направи и микрофон стойка от чертожна лампа, ако имате някаква, примерно в склада, мазата, хвърлена, или пък просто си купите една нова за 12 лева. От ние с чупищите са рамена, нали сещате за какво ви говоря. И този начин мисловният ми процес достигна до един, нали, нормален микрофон, който продават в магазините, но целта на този канал е да си направим сами. Колко се може повече, направи си сам. И естествено, ако имаш в подръчни материали някакви такива, които ще свършат много по-хубава работа, отколкото да режеш някакви дъски, направи това. Да. Мислям да сложа от тази решетка да видя какво ще стане.
режа по формата. И направи го с малко повече, нали, луфт, за да може да го сгъна така с клещите и да влезне вътре в този ръб. Това ми е идеята. Да, която ми дойде в последствие, докато го правих. Аз като ви разправям, че в последствие в процес на работа се измислят разни работи, вие не ми вярвате. Окей, ето това е. Аз се подреди още малко, но почва да става като някакъв много як такъв ретро микрофон. Профилът му още е шантав, нали? Трябва да го доизпиве, ето и нещо, но като цяло да. Може отвътре да сложа един плат, също така черен, за да не се вижда вътрешността на микрофона, някакъв порехав естествено. И даже в една такава ситуация, като замисля, нямаме нужда и от поп-филтъра, който ще правим, но ще го направя въпреки всичко. Така, някъде в кочината, която е моя живот, съм си загубил видеоматериала как правя външният ринг. Позамислих се стабилно и всички идеи с перчатите, гайки и външният пръстен в пръстена с пръстена, с U-образния пръстен, който се затяга с перчатите, гайки в пръстена с пръстена, просто отпаднаха, защото е извънредно сложно и безсмислено. Самият микрофон е монтиран на гънещо с рама тип лебедваше, нали, както научихме от предният епизод с подаръците от Денис, и просто няма никакъв смисъл от това, което бях замислил преди, при положение, че микрофона се гъни във всички възможни посоки. Тук естествения подбор в природата, брат, но нещо, ако не го ползваш, атрофира. Иначе самия ринг, нали, разказвам, защото се загубих видеоматериала, го направих, както казах, от боди кутийката, която е с автокит. Срязах я през средата да премахна част от дебелината, после едно в друго ги вплетах ламарините, така че да изглежда като един цялостен обем. Нарязах ги през 1 см на зигзаг и те влезнаха едно в друго, и после ги минах отгоре с силикон, т.е. от вътрешната страна на ринга, така че да изглежда, нали, като гладък някакъв обем. Силикона съм го загладил с насапунисано пръхче, ако не го знаете, той е номер от живота ви. Честито, научихте го току-що. Заглаждане на силикон с сапун. По този начин не се залепя за пръста ви да стане на конци. И всичко това го видисах в черно с спрея, за да изглежда като един масивен монолитен обем, който не е рязан и сглобяван урголишката. След което пробих 5 дупки, едната, която е за самата стойка, нали, да се хване ринга, а другите 4 са под 45 градусов наклон спрямо хоризонта, защото в тях ще влезат пружинките на микрофона, които също са по 45 градуса, а пък кабела, който е от самия микрофон, излиза отдолу и перфектно влиза в тръбата на лебедовата шия на стойката. Да, надявам се, ме разбрахте какво обясних в тая гаща плева от приказки. Сега трябва само да фиксирам тия пружинки към корпуса. Иначе, примерно сме бедни, да кажеш да не можем да се отворим две врати. Така. Не съм особено сигурен, че го оставя тук да е за кабела, въпреки че що не. По-скоро и това ще се фиксира тук, антипоп филтъра. Пробих по една дупчица и пружинката прокарах по някакъв идиотски начин през нея и се получи това. Сега не успях много да центрирам пружинките, така че да са в средата, нали, пък и кабела е прекалено твърд, този, който излиза тук отзад, може би трябваше да е свободно висящ. Тия пружинки са предимно за декоративна цел, не толкова за пружинираща цел. Така, хайде да направим и поп-филтъра. Плана е да сложа обощарско лепило отвътре. За което говорих в епизода с говорителите. Много тънък слой да намажа и да натъпча навътре, от вътрешна страна, нали, плата. За който намерих и един стар танцунг. Може би ще го сложа от тази страна, която се води вътрешната в случая, нали, защото е по-рошова и по-ретро. Тази е приклеена перфектна. Но това са дебули, whatever. Ето това е резултата. Целта на мероприятието е да го направите от първия път. Мога да натъпчете тук отвътре с нещо, докато изсъхне. Целта на мероприятието е да го направите от първия път, за да не се улепка целият плат с лепило. И между другото, само за секунда да кажа, докато сглобявах клипа, ми направи впечатление, че плата, самата му плетка е ромбовидна и трябваше да го завърти на 90 градуса, да съвпадне с ромбовидната оплетка на мрежата, за да може да имаме един такъв дизайнерски съвпадък, но whatever. Не можах да го видя, докато го правих, а го видях чак сега, защото, нали, като е снимано под макро, се виждат повече детайли, а пък с невъоръжено око нищо не видях в тъмното. Да, продължаваме нататък с видеото. И да, това е. Сега мога го изрежем. Изрязахме го с ножичка и... Найс. Много яко. Като изключим тези криви пружини. Сега тук мога, ако искам да сложа едно лого, да си го укривя примерно от тел. Разбираш ли? Небосклонско. Но ще си помисля по въпроса. Замисля, реално това е достатъчно като поп филтър, но все пак ще го направим този пръстена в името на интересният епизод.
Окей, намерих в кашоните с простотиите си следната лампичка. Ако не се лъжа, ми я подари Денис преди около 4 години някъде. Даже се спомням, че беше лев и 20 на картончето го пишеше. Всъщност да, Денис ми я подари тази лампа. Денис, нали ти ми я подари? И те ги срещат са много често в левчетата и дали концепцията им е следната. Защипваш ги за нещо. Това е, нали, лебедовашия, новата дума, която научихме. И това си го гъниш някакси ето така, пускаш лампичката и ти свети. Нали? Между другото, тези батерии все още работят, минаха 4 години. Не знам как се слушат тези неща, но да, вижте сега, това нещо ще ми спести много от мъките, защото ще направя следното нещо. Ще го защипя ето така. Това нещо ще го махна, между другото пада много лесно. Да, бях го прикрепил с хартина тиксо едно време. И това нещо, и тук ще прикрепя пръстена с, нали, плата и ще се превърне в специален дифузър за този микрофон. И няма да ми се налага тук да пробивам дупки и да правя тези сложни сложности, които мислих преди малко. Нали? Айде, добре. И за да не снимам целият отекчително дълъг процес, ще ви обясня просто какво ще направя и тогава ще го направя без да снимам. Нали след това. Да, това нещо ще опъна този плат, който е плат от кълъвка от възглавница, която съм си купил от Сонопад за 35 стотинки, специално за тази цел съм я взел, нали, черна кълъвка. Нали, използвам такива платове за тонколони, за разни такива, нали. Препоръчвам ви по принцип да си купувате такива платове, когато правите тонколони и допълвате, нали, защото целта на плата е да бъде, нали, ажурен, да се вижда светлина през него. Щом преминава светлина, значи преминава и звук. Щом преминава звук, значи няма нужда да си купувате от тези специални платове за тонколони, които строят майка си баща си на квадратен метър, разбирате ли? Да. И ще опъна първо плата с лепило само. Надявам се да стане. Ще използвам ето и това лепило. Къде го? Ето това, което е, нали, бунто лепило. Става и това, между другото, което е Helmetex-ът, обикновеният български. Нали, whatever. Важното е да такова, да направите тънък слой, да съхне бързо. След като го направя, ще пробия една дупчица с диаметърът на това нещо. Ще го залепя с сода и моментно лепило и надявам се всичко ще стане бетон. Мога да го направя предварително и около него да опъна плата, обаче мисля, че първият вариант е някакси по-логичен. Нали? Окей, let's go. Замисля всъщност първо е това нещо няма да излезе да го бойди съм черно. Нали, аз както казах хиляда пъти в процеса на работа измислям какво ще правя. Или да го направя цялото черно, за да се връзва с тази кондика, или ще извадя този белия пластмасов елемент, ще бъде само него, за да може да се вързва, нали, сребърно-черно, както се редуват. Това нещо между другото само държа да вметна, е много удобно да си направите микрофон за предустата. Примерно, нали, това нещо пак се изважда, защото е с горещо лепило залепено. И както виждате, той е кухо, вътре мога да посложите един кабел, пъничък. Минусът на микрофона да бъде самия, нали, гънещ се лебедово шийник. А пък плюсът да бъде, нали, в центъра и така да си го монтирате това нещо по този начин, на слушалки или пък да запазите щипката, да си го направите, да си го защипвате на себе си, whatever, нали. Е, много удобен материал е тоя. Ако чакаме да изсъхне, трябва се даже да изваря колчето и пружинката, която между другото фръкне, как не ма застреля в окото, не знам. Внимавайте, когато правите такива неща, пазете си очите, използвайте предпазни очила. Аз имам очила, но, нали, все пак предпазни очила слагайте за такива неща. И this is my best shot. Ще пробвам да го донатисна още малко, като поисъхне. Примерно тук. Да, тактиката е да залепите един край, после да опъните другия край, после е налепено на... първо опъвате тук, после го обтягате ето тук и го залепите после на всички посоки, така че стане като барабан. Това лепилце, като го намажете тънко, не говоря за моментното лепило, моментно смисъл шугло, защото и Helmetex-а действа същия принцип, като го опъните това нещо в рамките на няколко секунди, попива в плата и понеже, нали, то се изпарява във въздуха, нитроцелулозната химия, залепя за отрицателно ние. Така че е много удобно за такива неща да опъвате плотове по, я знам, пръстени, рамки, бля-бля-бля. И да, сега, реално, това нещо отвътре изглежда ужасно и можете, примерно, да срежете още един такъв пръстен, нали, срежете напреки, ето е така, да му отнемете примерно 3 мм, да го стиснете вътре, да се опъне, да го придържа като декорация, но няма да се занимавам аз с такива подробности, защото не искам. Може да направи също и отгоре, разцепвате го и тук долу, че с глобката ще бъде леко разтворено, но who cares. Обаче, аз имам една друга мисъл, която минава през главата в момента и тя е следната. You know? Това останах от магазина. Сега тук държа да отбележа някои неща. Първо, като пипате слепилото, внимайте да не си отцапате от предплата. Даже ако не сте особено сигурни в това, сложете хартино тиксо и го изрежете по формата на плата. За да може после като отлепите хартиното тиксо, нали, да е чисто отдолу. Така както, нали, виждате самото такова никелирано нещо, има някакъв станел, който после се изчопля и се става супер лъскавичкото такова. На същия принцип. Или както обелвате екрана на чисто новия си телефон от станьола. Нали? Така. Рут, което е... понеже това е... нали, двойно залепващо тиксо, което се прилепя към плат.
е хубаво преди да го залепите, да намажете плътта с лепило, за да може, нали, той да е лепкав към лепката и лепката с лепката да е по-здрава. Също така тук смятам да забия два болта, но ще видим откъде ще намеря такива. Чакам го сега да е съхни и ще видим какво ще правим. Окей, сложих отдолу такова, което е едно very important начинание, защото, нали, това е лепило, ще се отлепи просто по някое време, гарантирам. Така че в случая може би залепването играе роля на придържане, докато си сложите болченцата, които го държат отдолу като хората. Както виждате, съм ги сложил на разстояние, но друго, защото все пак трябва да пробием дупка, за да закачим и тази щуротия, защото нека цепката да бъде отдолу, а не отгоре да е красивичко и такова. Нека цепката да бъде отдолу. Сега, ако не ви харесва, си гледате болтовете, пък да знам. Да, също така обмислям варианта да мина много набързо с черен спрей плътта, защото е бледо черен. Добре, мога мина пък с някакво разтворимо такова, някаква боя внимателно, нали, защото да ни стане да затулеме ажурността и да стане монолитно. Аз между другото самонарезни, даже не са самонарезни, просто си такива обикновени болченца от касетка. Аудиокасета. Направим се къс сърцето, като трябва да ги взема от касетата, защото не се намират лесно, пък аз обичам касетите. Да, прави се последният начин, ако случайно се чудите, нали, за тези от вас, които не разбират. Първо се заработваме много внимателно дупчета с средлото. После много внимателно ги завиваме, така че да влезнат и да се заработят сами резба. Ако е много трудно, завиваме ги до някъде и леко ги нагряваме с запалка, за да може и пластмаста около метала да се стопи, ама много внимателно и много за малко. Така че, нали, резбата да се случи от само себе си, от нагряването. И после ги дозавивате до край. И вече завивайки напред-назад, вие ги натягате така, че реално тук, нали, ръба да е... да се съвпадне, защото едното го натисна повече. Нали, то отдолу е мекичко, както ще си двойно залепваща лента с меко такова нещо до напренесто. Нали, играят ролята на регулатор в случая, това искам да кажа напред-назад, така че да се съвпадне лайсната перфектно и да не бигне очи за тази красота неземна да бъде перфектна. В процесът на работа установих, че трябва да направя заработване на тази дупка, да изглежда по този начин, използвайки ето този конус, който е, нали, диамантен връх за стъкло, керамика и разни такива работи, и с него, нали, просто е така направих дупка, която е само в лайсната в случая. Сега те първо ще направя дупка в самата PVC рамка. И това е така, защото като почнах директно, нали, с този размер, който съвпада за това, тези дете неща почнаха да правят и да ми се разбият болчетата и работите, нали, аз не желая, затова трябва първо внимателно с такова нещо да заработите. Това исках да документирам на видео, да кажа набързо, защото е важно, ако вие правите такива хай-тех неща. Сядап, Георги. Окей, ето е моята сладоледена близалчица. Направиха. Държа да отбележа, че, нали, болката си, че, вижте, през, нали, ето тук се вижда как за малко щях да скъсам плътта. Защото, пробивайки с голямата дрелка, защото няма как на това, на гравьорската машинка да сложа това светло, няма как да влезни в, нали, само натягащото са, така как скажеш, главата, защото е много малко, а светлото е много голямо, го направих с тази голямата дрелка. И уж внимавах, уж гледах и тук да го опра, така че внимателно да пробия дупката, нали, напреки, да не ме... и пак се изплесна. И направо по някакво чудо на природата не успях да скъсам плътта. И сега отвътре му капнах много малко лепило, за да спра процеса на скъсване, а пък отвънка почти не си личи, така че само аз си го знам и вие, всичките 8000 човека, които надявам се ме гледат, че това нещо е там. Няма да кажете на никой, нали? Окей, добре. Иначе ще му вълнят от завода! Beyond that, ето е тук отвътре как го хванах със сода и моментно лепило, много внимателно, нали, внимавам моментното лепило да не стигне до плътта, защото ще плъзни, ще стане отпред една мокра гадна капчица. Много внимавайте, като слагате моментното лепило. Казах ли ви да внимавате? Да, внимавайте, очите, пръстите, да не си изплеснете, нали, средлото в ръцете, да скъсате плътта, да си извадите очите, да залепите плътта. Просто внимавайте, внимавайте, внимавайте. Както вика Чандлър от сериала Приятели на Моника, какво ще кажеш, да се разберем да внимавам от тук до края на живота си, докато не ми наредиш нещо друго. И е това е. Тук го залепих с горещо лепило, защото е по-лесно и достатъчно здраво на този обем затворен. Тук сложих термошлавка, защото се редуват просто по-добре нещата по този начин. Нали, черно, сребърно, черно, сребърно, черно. А не, нали, сребърно, сребърното, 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 сребърното. Нали, това са, нали, дизайнерски нитки решения. Надявам се, ме разбирате да не зачакат лут. И след това сложих и тук от това нещо, което е тези соц шайбички, които са от шкафовете от соца, ако се сещате за какво говоря. Нали, в тях са. Ето и така се навива болт някакъв, нали, не този, защото този е някакъв прекалено съвременен. И се затягат отзад фазерите към гърба на шкафа. Е такова, сложих тук декоративно, за да може, нали, да се степи, пак черно, сребърно, черно, йоу. И сме готови.
че толкова дразнат, между другото, можете да навиете такива капковидни болтове. Аз нямам такива капковидни, но ето, давам пример с този. Нали, все едно сме навили такива ушички и тези работи няма съвжат как стърчат. Виждат между другото перфектно, защото резбата съвпада с посоката на спиралата. So you know. Трябва да съм честен, ходих до магазина и нямаха такива капковидни, защото нали, той ми е до газа. И я сложих тези за сега. Нали. Но разбирате каква ми е идеята, нали? За да има завършеност и степенуване. Сребърно-черно, сребърно-черно, черно-сребърно. Това е много важно. Дизайнерско такова едно решение. И да, за сега ще спя с тези, докато поръчат и дойдат. Това е 6-ти номер или 5-ти, не съм особено сигурен. Да, шестичка. Те няма никакво значение, размера, просто нямаха точно този. Окей, да не забравяме и този важен момент, който е отлепенето на... Къде ли ще го хвана? На камера много-много не се личи, но по принцип in real life, тази лайсна, която между другото чуете откъде е, това е лайсна от автомобил, дето се купуват в автомобилните аксесуари. Продава се на метър. Та, тази лайсна е доста по-бледичка, ако не махнете това фолио. Кат нова стока, бе! Разопаковаме го! Небосклон Studio 2000! Shiny! Окей, спирам се. И brand new! Вижте сега кома, гледайте, гледайте. Внимавате ли се да видите кома, гледайте? Оп, оп, Имах и по-големи лога между другото, обаче нали, голямото лого ще блокира все пак звуката, е, че е по-добре мъничко. Да, вижте сега какво ще стане като наклоня пак надолу камерата, вижте. За тези от вас, които се чудят как съм го постигнал това надпис, че е много елементарно, извънредно елементарно, просто взех една хартия, къде ми е хартията. В смисъл, направих един векторен файл и го разпечатах с такива работи. Да си имам и си ги режа и си ги лепя. В случая тук съм го залепил с C200, защото ако нещо не ме изкейф в последствие, просто го намокрям с вода и то пада. А пък тук е горе, другото още е мокро, така че да, трябва да го забърша и хуже, защото тук има малко кир поръба. А пък горното го хванах с... такова двойно залепващо тиксо, защото това е плат и плата не е толкова капризна относно тия работи. Замисля, май тук долу ще стои по-добре. Някак си ще е по-тарикатско. Те, но нали... О, не ви прича, аз просто съм тук и те отдолу. Защото някой ден трябва да направя специално видео за логото ми, защото не съм разказвал логото ми какво представлява. Като цяло, от малък си мечтах да стана втория Тесла, обаче не успях, защото стана художник. Но да, мислех да произвеждам и да създавам електроники и разни такива. Идеята на това лого е от големия свят към малкия, стрелката надолу и нали, електрониката, светкавиците. Всичко има някакво обяснение в този живот, нали? Трябва да... Те има е по-яко, а? Пък и децвека хартията ни пречи на звука. То целта му на това нещо е да прича, ама все пак да не блокира и звука, нали? Само вятъра. Та-да, и с това нашият продукт е готов вече. И можем да го пуснем да се продава за серийно производство за $400 бройката Hi-Fi микрофон кондензаторен. И да, готов е като цяло. Редувайки черно-сребърно, може би ще изпиля и това тук. Виждате как се показва ръбъна. Това е всъщност, нали, както видяхте, направя го от кутия. И ще коригирам тук, деца е олющило с черно, обаче това май ще го изкуря да си и сребърничко. Защото така е по-нали логично. Да, направя го черно, може да го направя червено, зелено, синьо, мога да откачите с цветови комбинации, колкото си искате, ако трябва да правите нещо такова. Например, мога да го изсите цялото сребърно, после го изсите червено и после с шкурката да припилвате тук там, нали, все едно се е показало долу тиникията или разни такива работи. Може също така всички черни зони, вместо да го изсите черни, да използвате да речем уния райт бои, които са за метал и имат една такава такава визия, нали, като разплёкан металик, да имитирате малко тия ретро 50-тарски микрофони, шевни машини и техники като цяло. Нали, деца века, като направим конструкцията вече, сме си отворили портите към интерпретацията с боята колкото си искаме. И примерно ако го направите зелен металик микрофона, нали, да се редува сребърно с зелен металик, може да използвате примерно зелен плат, за да направите поп филтъра, речем от някаква стара войнишка мешка или нещо такова, зелен плат. И така. Както се казва, небето е лимита. Това са неща, които се учат по комбинаторика, цветознание, изобразително изкуство и електроника в случая. И съответно нямам търпение да карам в магазина капковидни гайки, за да ги сменя и тия. Просто може би трябваше да отида до друга железария, за да не развалям черешката на тортата на видеото, но... Представете си как ще е с капковидни гайки. Да. Айде вече да взема да изчезвам, с тези съм приказвал. Първият път, когато изчезнах, беше като забременя ленчето. И това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви беше интересно и полезно това видео, защото аз не обичам да правя видеоклипови, които само горят мозъчни клетки. Трябва да има знания на края на деня да си направили някакви изводи за живота и нещата и така. Разбирате ли?
втория път, като изчезнах, беше когато натрупах огромна сметка за дълга. Изчезващите неща. Изчезващите неща. Та-ра-ра-ра, обещах, че няма да пия на този микрофон. Чао. Здравейте, момчета и момичета. Радвам се, че сте наблюдателни. Старата стая, новите тапети и дебелия Георги, слабия Георги. Да, обаче имайте в преди час, имаме зелен екран. И мога да си правя каквото си искам. Ага. Това беше компютърна симулация. Чувствате ли се предсакани? Изчезващите неща. Изчезващите неща. Появяващите се нови неща. Сега сериозно вече стига. Да. Заснето е с зелен екран, не са шашкайте. Като имате така наречения backdrop, backplate, clean plate, whatever, нали, на двете стаи, може да си правите каквото си искате. Слагате туй, онуй, бай. Сега сериозно. На фокус ли съм? Да обясня как стоят нещата. Понеже започнах клипа преди 5 месеца, 6 месеца, преди зимата, края на средата на есента, нещо такова. И заснех половината, както случва с много от клиповете, които правя. Заснех половината и отслабнах, смених си тук декора и това и, нали, трябваше да довърша с коренно различната си къща и визия клипа, което няма как да се случи. Така че на моменти, ако е имало напред-назад видеоклипови, които, нали, нова стара стая, на случаите какво става, така стоят нещата. Его микрофона завършен, нали? Сега остава само да го пуснем, да го тестваме. Нали? Вече всичко съм сложил. Let's do it. Окей, това е качеството на микрофона. Както виждате, поп-филтъра върши тази работа. Като говоря близо до микрофона, се чуват разни такива ини звуци. Като сложа поп-филтъра, ако казах първия път, не се чух. Като няма поп-филтър, се чуват тези звуци. Като го сложим, вече не, пак се чуват, но аз понеже се престаравам, както виждате. Правя на срещата. Не. Но като говоря, ето е така, пред микрофона и качеството е перфектно и както виждате, мога и да пея. Strangers in the night. И се чувствам толкова влогърски в момента, че просто... Hello, it's me, Mario. Исках да кажа PewDiePie. Hello everybody. Не знам колко хора осъзнават всъщност, че тази война между T-Series и PewDiePie е страшно абсурдна, защото, както каза Меди от Electroboom канала, it is a win-win for everyone anyway. Viewers get their daily drama and both channels become massive. Накрая и двете партии печелят, което си е вярно. В рамките на периода, в който водим тази война между двата канала, и двата канала натрупаха страшно много абонати и в крайна сметка те правят пари, а ние през този време правим великите каузи. Абонирайте се за PewDiePie, направете това, направете онова. Където няма нищо лошо, между другото, подкрепете своя любим ютубър. Просто ще ми са и мен така да ме подкрепят много хора. Чудя се, кой ли ще спечели, PewDiePie, T-Series или аз? Аз съм почти накосам сам да спечеля, между другото. Само ми трябват още малко. Окей, това е качеството на микрофона, вързал съм го, както виждате към... Тоест не виждате, ще ви кажа. Вързал съм го директно към компютъра и това е синхронизиран звук с видеото, защото... Не знам защо, така реших. Така е най-доброто качество, което може да чуете към аудиокартата на компютъра. Към фотоапарата малко над сомач. Това е качеството на микрофона, ако вкараме директно в фотоапарата. Hello, my precious... Как се чуваме? Добре. Както чувате, фотоапарата и той ни прави кой знае колко лош звук. Обаче имаме малко вътрешен шум, който генерира самата електроника на апарата, затова вкарах сигнала директно в компютъра, за да чуете. Микрофона как работи at its bestest. Bestest? Няма такава дума. At its best. Затова, нали, да знаете, не трябва да обвинявате техниката, а... Техниката. На някой път това, което вие сте направили, не е проблема, а електрониката, която създава звука. So much talking при Георги! Ето това е оригиналният звук, който чуете в момента на фотоапарата на вградиният му микрофон. И това, нали, както виждате, не е като това, което се чува в момента. Ето ще пробвам да говоря с поп-филтъра, да видите каква е разликата. Разликата е покъртителна. Особено като казвам покъртителна. Ето тия звуци. Така че, дайте направим сравнение с някой друг микрофон. Окей, това е микрофона, който използвам за това. Махнал съм му малкото донапренче, което и то върши същата работа, но не е като, нали, това хай-тек нещо. Както виждате. И вижте като говоря за какво става въпрос. Като говорите директно върху електретният микрофон или върху който и да е кондензаторен микрофон без всякаква протекция, се чува точно този
неприятен, гаден звук. Но ако го сложим зад протектора, виждате, нещата стоят по друг начин. Окей, правим съпоставка между този микрофон и този, който ние направихме. Както виждате и чувате, всъщност, по-скоро както чувате, трудът ми не беше безсмислен. Както виждате, разликата е от тук до небето. Въпреки че и двата микрофона, които тестваме в момента, са с един и същ електретен елемент. Просто в един случай имаме гол микрофон, а в другия имаме някакъв build quality там, който, нали, си върши работата. Така че, да, subscribe to PewDiePie. Чао!